Правилното планиране е това, което най-много липсва на системата на висшето образование, категорични са експерти. Според Българската стопанска камара няма модел, който да запознава добре студентите с университетските специалности, които пък от своя страна нямат много практика и така завършващите излизат неподготвени на пазара на труда. Битуват някакви представи, модели за успешна реализация, които не отговарят на съвременността. Характерно е и бягството от индустриалните професии, от математиката, изобщо от техническите специалности в образованието. От години в университетите най-желани са хуманитарните, правни и икономически специалности. Това обаче води до дисбаланс, тъй като се стига до липса на специалисти в други сфери. БСК смятат, че е необходимо да се изработи прогнозна система върху това от какви професии има нужда за в бъдеще и те да се изучават приоритетно. Той трябва да отговаря, да се базира на резултатите от такава система за прогнозиране и да отговаря реално на потребностите на икономиката ни в стратегически план, за да не се създават безработни млади специалисти. В момента около 60% от завършилите студенти работят нещо друго, но не по специалността си, а половината от тях и повече работят на позиции за средно образование. Според Томов е несериозно в България да има над 50 университета, чието учебни програми в голяма степен се припокриват. Университетите трябва да се укрупнят, трябва да се специализират, трябва да развиват своя потенциал и научен потенциал, включително в определени области, с ясни доказателства, че действително се извършва наука и качествено преподаване. Промените в закона за висшето образование държавата започна първи стъпки в посока финансирането според качеството на преподаването. По този начин университетите няма да получават пари само за брой студенти, а по-скоро на база на тяхната реализация на пазара на труда.